И Коста пичове, днес ще играем Grow a Garden, играта, която нашумя доста в Roblox наскоро. И да, царевичка имам, вече виждам. Това е доста добре. Не съм много развит, както виждате. Доматките ми са пораснали. Видите колко малинки са пораснали. Маля, тази малина е огромна. Бираме малините. Маля, тук има много малина, човек. Коста. Време да ходим да продаваме. Продаваме си инвентара. 4К пара. Окей. Да видим тук някакъв сид. За 10К можем да се позволим, но естествено няма нищо тук. Не дахам домати. Закозваме домати, бе, брат. Ама просто ще чакаме да ми пораснат нещата. И още има тук блюберита. Айде ще берем ягоди. Да се обарай тук ягодите.